Здравейте, приятели! Отдавна не сме се чували, но днес реших да се включа с коментар към видеото, за да ви разкажа за моите неволи, как ситуацията в кухнята понякога може да излезе извън контрол, но не бива да загубваме самообладание и въпреки всичко да направим нещата. И така, реших да направя едни кифлички, използвайки тесто за прочутата турска ачма, защото е мекичко, пухкаво, чудесно. И си казах, защо не да направим просто кифли вътре с шоколад. И така, реших за по-лесно, за по-бързо да ползвам планетарният миксер, за да замеся тестото. До тук всичко добре вървеше по план. Отдавна не съм ви бърборила, затова сега компенсирам, но върху кадрите вие виждате всичко подробно, написано и в горният ляв ъгъл. По обичайният начин, в планетарният миксер поставяме всички съставки в определен ред и бъркаме около 10 минути, за да получим едно гладко, хубаво, еластично тесто. Ето го тук. Използвам времето, докато тестото се бърка, да ви подканя да се абонирате за канала, за да не пропускате интересните предложения в него. Сложете лайк, споделете, коментирайте, така ще ми помогнете в развитието на моя канал. Стигам от толкова на тестото. Сега ще извадим купата от миксера, преди това ще поформя една хубава топка, тук направо в съда. Изваждаме, ще понамажем с малко олио около тестото и върху него. Сега не остава нищо друго, освен да го покрием и да оставим за 2 часа горе-долу да втаса добре. И ето ни тук след 2 часа, страхотно втасало, утроило почти обема си, време да пристъпим. И тук нещата, трябва да ви кажа, че се объркаха напълно. Идеята беше да разделя първо на 2 и след това от всяка половина да направя 3 топки, които да разточа на 3 кори. И да поставя една върху друга с слой масло между тях, така да получа многослойност на кифличките, които бях планирала. И ето тук разточвам вече първата част, втората, третата и сега остава само да намажа с масло всяка от корите и да покрия една върху друга. След което всички заедно да разточа една по-голяма кора, да изрежа триъгълници, да направя кифличките. Да, ама не, както се казва у нас. Виждате, тестото не иска да се разточва. Връща се обратно в най-странни позиции. Горе-долу успях да направя правоъгълник. Изрязвам тук триъгълниците, нужни ми за кифлите, но виждате, изобщо не държат форма, като живи са, мърдат. Нервирах се, събрах всичко в една топка и захвърлих в една купа. Оставих го настрани и се заех с останалото. Останалото тесто, става въпрос половината, разточих просто по една кора, трите топки и завих кифли. Не можаха да удържат хубава форма, не ми харесаха, но вече ми беше доскучало да се разправям. Сложих кифлите да втасват и ето обратно връщам се към онова захвърленото в купата, събрано на топка тесто. Поразточих го на правоъгълник, сложих капки шоколад и изрязах тези розички по най-обичайният начин, който всички ние вече добре познаваме. Ще предстои още едно втасване, така че разполагам ги на разстояние едно от друго. Ще покрия с тази кърпа и ето след около 40 минути почти изпълнило съда. Намазвам с жълтък и прясно мляко и отправям във фурната на 180 градуса около 30 минути тук.
Връщам се на кифлите, в които в това време вече са втасали. Грознички са, признавам, но не ми се занимаваше повече. Намазвам и тях, изпращам във фурната малко за по-кратко, за около 20 на минути, тъй като са по-дребни. Воля, готови сме! И въпреки неудачният външен вид, трябва да ви кажа, че се получиха много мекички, вкусни и пукави. А това е другото произведение, то също се получи красиво, мога смело да кажа. Не го подарих, затова не ви показвам как изглежда отвътре. Приятели, от мен бон апетито и до нови срещи!